Брат Петко, микрофона, пуси микрофона пуси, брат Петко. Разпряжи. Алелуя, велики святи, всемогъщи, истинни и праведни Боже, ние сме ти благодарни, Татко Небесен, за тази възможност, за тази привилегия, Господи, пред ти даваш отново, Господи, да дойдем пред Тебе, Татко Небесен, Господи. Ето не може ние да пред Тебе такива, каквито сме. Моля ти да ни умееш, да ни очистиш и да ни благословиш, Господи. Алай виж живота ни, алай виж сърцата ни, Господи, че ние сме Твои деца, Боже святи. Този са, Господи, който казваме, Боже, ние искаме и желаем, Господи, да се отречем от всяко нечест и да се наближим на Тебе, до самия Тебе, Господи, Ти, който си Боже любов. Молим Ти, Татко Небесен, нека любовта Ти, когато ние се доближаваме от Тебе, единствена любов, да излезе от Тебе, Боже, от Твоето присъствие, Господи, и в Твоята любов, Боже, да извършиш нужното и потребно, Боже, за всеки един. Защото, Господи, всеки ден, Господи, този свят ни е такова с различни неща, но ние Ти благодарим, че в Твоята любов, когато ние си намерим в Твоята любов, Боже святи, в нея, Господи, ние намираме отговори и благословения. Благодарим Ти, Боже. Ние сме хора, които роптаем, но Ти благодарим, Господи, за всичко, Татко Небесен. Благодарим Ти през трудности, при мрежата, Господи, трудните примежи, които принимаваме. Боже, ние сме Ти благодарим, като знаем, че живота с Тебе започва и с Тебе, Господи, върви. Да, Господи, бръсне се. Молим Ти, святи Господи, благослови ни свърши. Благослови, Боже святи, молим Ти, святи души, ала, Господи, тази вечер, Татко Небесни, и благослови всеки един от нас, Боже. Всеки един, Боже, се остава в Твоите ръце, Боже, и троси Твоята воля, Господи, в нашия живот. Благослови тази вечер, Господи, всяко едно семейство, което не е дошло, Господи, което не е влязало, Боже, Ти знаеш, Господи, как и по какъв начин, Господи, да ги благословиш. Понеже, Господи, знаеш трудности, немощи, Господи, всеки ден. Молим Ти, Боже, святи, благослови тази вечер, Боже, и Словото Си, Господи. Нека Словото Ти, Боже, да бъде придружено с чудеса знамения, Господи. Боже, ние вярваме на Твоето Слово, Твоето Слово, Господи, е живот за нас. Твоето Слово, Господи, дъх за нас, Господи, който дъхва живот. Нека наистина, Господи, Твоето Слово да ни променя, да ни благославя и да ни изгражда, Татко Небесен. Ние имаме нужда, Боже, да се изграждаме, Боже, към Тебе. Когато се изграждаме, Господи, имаме променен характер, Господи, и решаваме, Боже, да Ти познаваме. Благодарим Ти, Господи, че Ти си сега между нас. Ти си, Господи, човек, Господи, Ти благославяш, Ти възстановяваш, Ти изцеляваш. О, Господи, Ти правиш нуждата, защото Ти знаеш всеки през какво преминава. Молим Ти накрая, Господи, за нашия пастор. Боже, благославяме пастор Фахри, Господи, благославяме Татко Небесни. Благославяме като един духовен вършак, като един духовен удар, Господи, надварна, Боже, святе. Благослови, когато не знам дали, ако има други църкви, да, като други църкви, Боже, благослави. И накрая, Господи, благослови неговата регистрация, Боже. Вярваме и знаем, Господи, че Ти си Бог, който показваш милост, Господи. Благослови словата Си, Господи, когато Господи говорят. Вярваме Той с тези слова, Господи, те са за наше благословение, помазали за нашата сила, Господи. Наистина, Господи, както казва, Твоето Слово е сила. Словото Ти е сила, Господи, което изцелява, благославя и освобождава. Така че нека този вечерен час да приеме силата, освобождението и благословението, Господи, чрез Твоето Слово, което, Господи, Ти ще говориш чрез Твоята слуга. В името на Исус сега, Боже, благослови децата на моите брати и сестри, благослови, Господи, Боже святи, и нека за всичко бъде слава единствено и само на Тебе. Благодарим Ти. В името на Исус, Татко Небесни, оставаме се в Твоите ръце и просим Твоята воля. Амин, Боже, Ярин, слава на Господи. Амин, амин. Бъдете благословени. Амин. Спрете ме, ходите, ако обичате. Айде, ще правим кратка молитва и след ще минем после към Словото Божие. Святи небесни Татко, пред Тебе стоим, Боже, в този час. Благодарен си, Боже, ето в крайния този ден, оттаме тази чудесна милост да бъдем събрани, брати и сестри,
в единодушие, в единомислие отново наистина да чуем Твоето Слово, Господи Боже. Сам Ти казва Словото Божие, не само сляпши човек, но всяко Божие Слово. Писание казваш така, както дъждът и снегът се от небето и правят земята да има влага и да дадат на семето наистина да може да семето ражда плод. Така и казва Словото ми, няма да върне празно, но ще извърши това, за което изпращам. И ние, Боже, тази, че ще разширяваме Твоето Слово и вярвам, че Господи Боже, това че е нашето духовно естество. Ние се нуждаем все повече и повече от Тебе. В Словото Боже казва наистина, Христовото Слово да се даде в вас богато. Изучавайте псалми, химни, пейте с благодарение. Да, Господи Боже, наистина. Ние ще се ръждаем в Твоето Слово и очакваме отново Ти да ни говориш, Господи Боже. Нека след сърцата ни да бъде една благоприятна почва за Твоето Слово в този вечерен час. От всички мои брати и си Божи, и които са на тези, които ги няма, нека Твоята ръка да бъде осъществена върху нас, върху домовете и в семейството ни. Моля Те в името на Христа, благослови сега Словото. Амин, Татко. Амин, Боже. Амин. Слава да бъде на Господа. Така днес с Божията помощ искам така да прочита един стих в Матея, 3 глава, 8 стих. Това са думи на Йоан Кръстител. Казва така. Затова принасяйте плодове достойни за покаяние. Това е темата днес. Принасяйте плодове достойни за покаяние. Значи покаянието е една тема, която е актуална винаги. Тя е винаги актуална, защото ви казва, защото без покаяние няма прощение. Без прощение няма вечен живот. И необходимо не само веднъж да се покаяме, но да ходим в покаяние. Да ходим винаги в Божията милост и Божията благодат. Това е много важно. Някой път хората така, аз се покала веднъж, няма да се покаявам. В Екклесиаст 7:20 казва, че няма праведен човек, който да върши добре да не греши. Понякога се грешаваме с мислици, с думи, с погледа, с живота, който вършим. Болно и не мога да се грешаваме. Това, че човек винаги трябва да знае, но покаянието, което трябва да има следствие, с малко да го правим тези неща. Сега, Йоан Кръстител, това е една много силна проповед, която се държеше едно изречение. Покайте се, понеже наближи небесно царство. Това беше неговата проповед. И виждаме какво става там. При него идваха хиляди по хиляди закръщават. И той, виждайки, че идваха при него. И той каза така, не ми се да думате Авраам нашия баща. Защото ти казвам, че Бог може от тези камъни да взима чада на Авраама. Но каза, принасяйте плодове достойни на покаянието. Вижте, покаянието е много важно. Самия Господ Христос, когато започна своето служение, първите му думи, знаете кои бяха? Матея 4:17. От тогава Исус започна да проповядва, казвайки, покайте се, защото наближи небесно царство. Същите думи. Също това, което проповядва Йоан Кръстител, това говори и Христос. В Деяния 2 глава на Печатница, Петър, когато Петър проповядва, и тогава Словото, което им говори, така, ги ожили сърцата и казаха, Петре, какво да правим, Петре, какво да правим? Словото каза, ги ожили. И какво им каза Петър? Нищо ново, същата работа. Покайте се. Покайте се, защото това е най-важното, вижте, казва така. Те казаха, като чуха това, те ожили сърцата си, рекоха на Петра и на другите апостоли. Какво да сторим, братя? Какво да сторим? Словото, което им говори, Петър ги изобличи. Петър им рече, покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово. Покайте се. Сега, какво точно е покаяние, трябва да разбираме. Преди да преминем към делата следствие на покаянието, искам да говорим наистина малко за покаянието. Това е най-важна част в християнския живот. Идеш при Господа, покайваш се. Приемаш Бога, започваш нов живот. Първата стъпка е покаянието. Втора стъпка са делата, плодовете, с които ще споменем. В Притчи 27:13 Словото Божие казва така: който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Значи виж сега, какво значи това? Човек може да скрие от човека много неща. Ние сме хора. Много пъти човек може да прави много неща, които никой не вижда, обаче той вижда. Така че, ако ние се крием един други от хора и живеем в грях и казваме, никой не ме видя, деца вече той вижда всичко. И ние всеки знае пред него. И е важно наистина, още на тази земя, да се справим отношението с него и да променим живота си наистина, после да се виждаме един ден. В Езекил 18 каза така, 20 стих: не благоволявам аз смъртта на честивия, казва Господ Сила, а не в това се отвърне и той отпъти се и да живее. Сега дума, Бог не благоволява смъртта на хората. Значи Бог не се удоволства, когато някой човек умря в греха си и отиде в ада. Напротив, Словото Божие казва, че Бог разтегне времената, да може повече хора да се покаяват. И тук казва така, 32 стих:
понеже аз не благоволявам смъртта на онзи, който мира, казва Господ Йова. Обърнете се и живейте. Тук ясно казва, че самото покаянето е обращение. До вчера си живял в този свят като роб на греха. В момента, който приемеш Бога, вече ставаш Божие дете. Вече животът ти придобива друга ценностна система, друга посока, друг модел, всичко е вече друго. Преди модел е бил света, сега модел е Христос. Пътят преди е бил широкия път, сега пътят е тесен. Широкия води към ада, тесен води към небето. Така че при човека стои дилемата, кой път да поеме и по кой път да ходи. Покаянието е първата стъпка. И тук вижте, не да познам, Исус, когато говори за човека като цяло, казва така: направете дървото добро и плода му добър. Дървото е човека, плода е живота, който живее, и делата. И наистина от нас зависи какъв живот ще живеем, как ще се покаем на тази земя, като Божи деца или като зле, или като деца на гнева. Така че много наистина сърцата си да бъдем променени в Бога. Това е Словото Божие казва така. Защото напред дървото лошо, плода лош, защото плода се познава дървото. Значи това, което ставате в нас, то става видимо чрез живота, който живеем. И в Лука 6 ще казва така. Лука 6 и после ще приемем по-сериозно в Словото вече. Това е такъв аванско малко началото, ще кажа така, относно новия човек в нас. Защото няма дърво, което дал лош плод, нито пък лошо дърво, което дал добър плод. Поне всяко дърво от своя плод си познава. Това какво значи и сега? Понякога ние определяме кой е добрен или духовен или духовен. Вижте, по-добре да оставим в краката на Господа, да кажем: Господи, помогни ме наистина да живее живот, който да е благоволен пред Тебе. И сега, важно е наистина да живеем живот, който ответства покаянието. Наистина, покаянието да бъде само на думи. Знаете, фарисеите говориха на думи за Бога. Много силни бяха в думите. Ама Исус каза: тези хора стоят си говорят за Бога, сърцата не стоят далеч от Него. Да не бъде. Значи, целта на Господа е всяко едно Божие дете, който е при Бога, наистина да има реално отношение, истинско покаяние и реално взаимоотношение с Бога. В Йоанна 17 Словото Божие казва така: а това е вечен живот, да познае Тебе, единният истинен Бог и Исуса, който си изпратил. И вижте, в Словото Божие Яков говори за вяра и дела. Значи вярата е да при Бога се покаяме. Но това, което е следствие от вярата ни и това, което наистина е необходимо, това е делата. Искам да кажа като цяло, че вяра, която не води до промяна, е мъртва вяра. Сега ще кажа защо. В Яков 2:14 се казва така: коя полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела, може такава вяра да спаси. Значи, той казва, той мисли, че вярва в Бога. И днес много хора си мислят, че имат вяра в нещо. Някой казва: има някой горе там. Аз вярвам, че има някаква сила, друг вярва, че нещо друго. Разберете ме, това е една личност. Бог е свят, Бог е реален, той съществува. Той не е просто някой си сам. Бог е този, който е знал небето и земята, и този Бог е нашия баща. И Словото Божие казва: така и вярата, ако няма дела, само по себе си е мъртва. Така че наистина трябва да сме много отговорни, когато наистина следваме Господа. Сега, плодовете и делата са, това са нещата, които говорят, които показват вярата ни. Зато Исус казва в Словото Божие: по плодовете ще ги познаете, а Иаков казва: вяра без дела, мъртва вяра. Или следващата стъпка на вярата са именно делата. И аз за това ще говоря днес за делата. Разбира се, не знаем, че се спасяваме чрез вяра, а обаче делата са важни. Ще кажа, защото ще видим точно след постарност. Сега, Яков 2:19 казва така, когато се радвам за вяра: безсоветите вярват и треперят. Да, те вярват, че има Бог, да. Ви знаете, че има Бог там, обаче треперят. Нашата вяра не трябва да бъде от страх. Сега днес казах и пак ще кажем: много хора идват на църква, защото страхуват от ада. Да не бъдат в ада. Идват на църква от страх. Идват при Бога от страх. А в Словото Божие казва, че Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и владение. Сега, разбира се, има ситуации в живота, които довеждат човека да бъде при Бога. В притчи казва така, 12:25: теготата смирява човешко сърце. Понякога Бог използва теготата в човека. Понякога хората стигат било до болести, било до различни ситуации в живота им, когато са безизходица. И тогава също казва: Боже, помогни. Както се казва бившата жена, която имаше кръвотечение. После имаше сотника, който имаше болен слуга. Винаги, когато има някакъв голям проблем, хората идват при Христос, при Бога.
Но Бог използва такива моменти. Така че Словото Божие казва наистина, че да използваме моментите. Сега, в Лука 6:66 казва така: защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което ви казвам. Сега, тук виждаме съпоставяне. Това, което говорим и това, което вършим. Сега, ако ни вярваме в Господа, ако ни говорим за Господа, то делата трябва да съответстват на това, което говорим. А не да говорим за Бога, а също време излеки от църквата и после се караме по нашите пътеки. Не си знаем пътя. Това е заблуда, разберете ме. Ти Словото Божие казва, вярата трябва да има съответствие, това са делата ни. Сега, вярата и делата като причина следствие или като причината за промени живота е именно вярата в Бога. Никой само себе си не може да промени. Самия апостол Павел Римляни 7 глава каза така: сума си знам кое е хубаво, потом изпреварата към греха. Каза: окаян аз човек, кой ще ме избави от тялото тая смърт? И после каза: погледна на Бога, има избавление чрез Христа нашия Господ. Така че сега, вярата, искам да кажа някои неща, които стават чрез вярата в нашия живот, за да я подчертая колко е важна. Ние се спасяваме чрез вяра. Никой от нас не може по никакъв друг начин да спаси пред Бога. Така че, може аз сега ще върша само добри дела, ще бъда добър, ще постъпвам така коректно с хората и наистина ще уложиш в този моя живот, ще ме вземеш при тебе, ще ме спасиш. Това е нещо, къде напред Бога изглежда много добро, но това не е реално. Сега, нашия живот, колкото е да е добър пред нас, пред Бога бъде така, че това са нашия живот, като са мръсна дрипа пред Него, защото сме грешници. Не може грешен човек, всеки един човек от света е грешен. Не може грешен човек да върши добри дела и да живее праведен живот. Не е възможно. В Словото Божие казва, че спасението е по благодат. Не преди нас, а преди едно друго дело, преди Христос. Защото по благодат спасение чрез вяра. И то не е от самите вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела да си похвали никой. Представете сега, ако човек може да спася чрез дела, ще да кажа, аз направих толкова много неща, за това Бог ме спаси. Ама няма такова нещо. Има едно дело, което Христос направи на кръста. Йоан 19 казва: свърши се. Исус дойде, умря греха на целия свят и възкръсна. И там казва: свърши се. Той завърши това, за което беше дошъл. И от нас искам, чрез вяра в Него, наистина идем при Бога, се покаяваме за греховете си и Бог ни приема и Бог ни дава вечен живот. След това, ние живеем чрез вяра, живеем. Значи вярата не е само еднократен акт. Това е, Бог каза, да живеем чрез вяра. В Римляни 8 казва така: праведният ще живее чрез вяра. И някой ще каже: откъде вземем тази вяра? Искам да ви кажа, че Словото Божие, Бог дава на хората вяра да повярват в Него. Но после тази вяра трябва да проса. Как става това? Римляни 10 казва така: а вярата идва от слушане, а слушането от Христовото Слово. И сега дума, Бог е дал на всеки човек вяра, с която дойде при Него. Но следващата стъпка вече, човек Словото Божие, разсъждавайки върху него, живейки по Бога, по Словото Божие, вярата започва да расте. И Словото Божие каза: растете във вярата, растете в познаването на нашия Господ Христос. Сега, без вяра никой не може да угоди на Бога. Сега ще ви кажа защо. Евреи 11 казва така: а без вяра никой не може да угоди на Бога, защото всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тези, които търсят. Няма как. Бог е невидим. Това е реално невидим. Как може да е при Него? Само с вяра. Така ще потърсите и ще намерите, когато потърсите цялото сърце. Еремия 2:13. Така че вярата е много важна. Доста на широката доста. Сега, вярата ни дава увереност за бъдещи неща. Това, което предстои да стане. И ще кажа защо. Понякога хората остават своите и казват: аз вярвам за тази земя, но там какво ще стане, не знам. Трябва да знаеш. Словото Божие ни дава увереност, че има нещо повече там в небето, което е вечно. Именно там е Бог и Той е промислил за своите деца. И казва така: а вярата е дава ни твърда увереност в ония неща, за които се надяваме. Там за ония неща. Убеждение за неща, които не се виждат. Слава да бъде на Господа. И сега, поради вярата ни в Господ Христос, Бог ни нарича Божи чада. Колко е чудесно това. Никой от нас не заслужава по никакъв начин да се нарече Божи чадо. Но Бог го прави. Поради вярата в Христос. Словото Божие каза Йоан 20. А на ние, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божи чада. Слава да бъде на Господа. Сега, защо са важни делата и за какви дела ни говори Божието Слово?
И това е много голямо. Сега ще кажа защо. Делата, това са живота. Всеки един в човешкия живот, не всеки върши различни дела. Различни неща върши. Обаче, нещата, които са от Бога, за пред Бога, трябва да бъдат установени на Словото Божие. И той казва така: бивайте и изпълнители на Словото, а не само слушатели. Защото ако някой бъде слушател на Словото, а не изпълнител, той е прилича на човек, който гледа лицето в огледало, като понеже оглежда, отива и за час забравя какъв бе. Какво значи? Сега, примерно четеш Словото Божие или отиваш в църква. Там пастора говори някакво слово. Ти още си мислиш за вкъщи, сега за банджата, за работа, мислиш за много неща. И това, което говори, това почти до тук. Но къде да кажа става да Бога, беше много хубаво и си тръгваш. Въпросът е, трябва да допуснем сърцето си Словото Божие. И знаете, ще кажа най-добрата проверка за това как става това. Сега Бог ти дава Словото Божие. В Колосяни 3:17 така: Христовото Слово да се селява вас богато и изобилно, отчете се и т.н. Значи Словото Божие трябва да влиза в нас. И когато влиза в нас, когато Бог нам превежда през ситуации, през които наистина трябва да преживеем много неща. Това, което сме учили, това, което четем, Бог дава да го живеем. И тогава именно, когато дойде ситуация, в която ти знаеш какво да правиш, запитай се, ако Бог е с тебе в момента сега, той как би постъпил? Запитай се. След това, ако Бог е до тебе, това, което правиш, той ще го одобри или няма го одобри? И ако съмняваш в отговора, потом не го прави. Но кажеш: да, Господи, аз вярвам, че наистина. Ако не ти стига мъдрост, Словото Божие казва: този, който не стига мъдрост, нека просто вяра. Така че Бог няма да остави. Важното е наистина да имаме правилно разбиране на нещата. Сега, ако приемем, че вярата в Бога е семето, то плода са делата и то точно добрите дела. Това е плода. И в Галатяни 5:6 казва така: вяра, която действа чрез любов. Ще кажа, че любовта е много важна в християнството. Ако няма любов, остава всичко една религия. Фарисеите знаеха много, говориха много, ама Исус каза: слушайте това, което говорят, не вършат това, което правят, понеже говорите не вършат. Нямаше любов към Бога, нямаше любов към хората. Имаше само знание, сухо знание. И за жалост и днеска хората са времето, всеки Словото Божие да придобиват това знание. Но били така, че знанието възбудява, а любовта се дава, любовта изгражда. Така че знанието е добро, но ако няма любов да го практикуваш, просто наистина ставаш като фарисей. Това е важно наистина да става с любов. Делата са именно действията, които са породени от любов. И наистина, сега, ще дам пример за добри дела. Яков казва така: ако един брат или някоя сестра са голи и остане без ежедневна храна, и някой от вас им рече: иди с мир, да бъдете нахранени и стоплени, а не им даде потребното на телото, каква полза? Представете сега как стои сега вас и да някой човек, беден, фукария, няма парички, и да хлопа: извинявайте, бихте помогнали, нямаме парички, нямаме къде идем. Сега, разбира се, някой може да каже: добре, аз то хляб, който съм взел, това пари струва. Сега тези хора, що не работят? Много пъти наистина ние, вместо да помогнем, задаваме много въпроси, които нямат отговор. Сега така не, че човек е свърнал в тази ситуация. Вместо да питаш къде и какво и що е, по-добре му помогни. Значи, това е важно. Важното е да можем да имаме любов към хората. И аз сега кажа, че понякога, че с тези ситуации Бог не изпитва дали сме готови, дали сме озрели за този момент, в който наистина да споделим благата с хората, които са в нужда. Сега вижте, каза така: но ако някой, който има световните блага, вижда брат си в нужда, а заключи сърцето си от него, как ще преведа в него любов към Бога? Не че се да любим с думи, нито с език, но с дело и действителност, от това ще познаем, че сме от истината и ще урим сърцето пред него. Ще видим, че ще има ситуации, в които Бог ще не изпита. Това, което четем, това, което слушаме в проповеди, и трябва да покажем с живота си, наистина, че наистина това е истински. Сега, Лука 3:11, това са думи на нашия Господ Исус. Във всяко едно Евангелие Исус говори за тези неща. Наистина да бъдем милостиви, наистина да бъдем отворени, да помагаме на хората в нужда. И казва така: който има две ризи, нека даде на този, който няма. А който има храна, нека прави същото. Понякога хора са затворени в себе си, казват: сега са трудни времена, как да споделя с другите? Виж, когато ти благославиш, Бог ти ще благославя. 100% ти говоря. Сега понякога Бог иска да види твоето отношение към хората наистина в този свят. Ще дам пример за това, което говори с малко. Има много силни примери в това нещо. Сега, Словото Божие говори за любов в действие, не само просто любов. Любовта, всеки може да каже: аз обичам всички,
готов да помня всички, обаче в един момент него не помагаш. Това не е любов. Любовта е действие, виж сега. Още в Стария Завет, в Второзаконие, вземем сега няколко неща. Второзаконие, така, 15 глава, Второзаконие 15 глава, да? 15 глава, 7-8 си казва така. Ако земята ти, която Господ твоя Бог ти да дава, някой от градовете ти има сиромаха от бачетите, да не закориваш сърцето си, не да затвориш ръката си за бедния си брат. Но да отвориш ръката си към него и да му даваш назаем достатъчно за нужда му, колкото му потрябва. Виждаме какво става тук. Не само да им от изречека си, но да бъдем готови да помним на хората, които са от нас, колкото им трябва. Това ще виж, защото човека няма хляб да иде. Даш от 20 каш ще отива и за 11. С 20 курс името е. Или хеп е 2 лева. Така че наистина трябва да бъдем малко по-така отговорни за нещата, които вършим, ако още ги вършим. Наистина да бъдем наистина открити в тези неща. Сега, в първия на 4 глава, 20-22 си казва така. Някой казал, обичам Бога, ама не иска да има нищо с хората. Хората са лоши. И такива хора съм чувал. Обаче Словото Божие казва така. Ако реши някой любя Бога, а мрази брат си, той е лъжец. Защото който не люби Бога, брат си, който е видял, не може да люби Бога, който не е видял. И тази заповед има от Бога, който люби Бога, да люби и брата си. Виждате какво наистина, че трябва да има едно разбиране за света, който живеем, най-вече за нуждите на брата, на стата на нуждите хора, които са около нас. Сега, искам да ви кажа, че като село, всеки съвършен дар, всяко нещо, което получаваш, то не е поради твой талант, не е поради твоите умения, не е поради това, че си по-кадри на другите. Всичко да от Бога. И понякога Бог благославя някой да може чрез него да бъдат благословени хората около него. Хора, които се нуждаят. И вижте сега, така Словото Божие така. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар отгоре и силата от цяла светлините, когато няма изменение и сянка промяна. Всичко добро в този свят идва от Бога. Лошо идва от дявола. Словото Божие каза, къде се идва да открадне, за кой да погуби. Аз каза дойдох да имате живот и той е изобилен. Сега, ще дам много сигурна притча. Какво е отношението на Бога към хората, тези, които са стигат като клошари в недоимъка. Понякога хората като цяло отвършат очи от тях. Всеки иска да има приятел, който да бъде така успешен, да бъде наистина, какво да кажем, някой, който е успял, който е виден човек, да бъде приятел с него. Обаче, тези хора, които са стигнат до сиромашия, Бог има специално отношение към тях. В притча 19 месеца казва така. Който показва милост към сиромаха, дава назаем на Господа и той ще му въздаде за благодарението му. Някакво става така. Значи, който помага на сиромаха, дава силно на Бога и Бог ще му въздаде, Бог няма остави. Значи, това е нещо много силно в действие. Сега, ще дам ви пример Словото Божие. Лука 16 глава, от 19 до 31. Помните богаташа и Лазар. Няма да чета цялата история, тя е много дълга. Богаташа беше богат. Всеки нови дрехи, ядени, купони, нови примени. И това беше неговото ежедневие. И днес е познато. Знаете хора, които разпадат с повече средства от другите, живеят си живота и не им показва хората около тях. А Лазар беше скромен човек. Не само беден, че и болен. Обаче стоеше там и Бог се грижи за него. Имаше нещо за него за прехраната му. И не когато свърши живота на домата, Лазар беше при Бога. Богаташа беше в ада на мъки. Не защото беше богат, а защото не потърси Господа в своя живот. Той си каже, сега ми трябва пари. Аз много пъти днес съм чул хората, Фари, не ми говори за Бога, не ми говори за вяра, дай ми пари ми да аз знам как да живея. Обаче един ден, когато идва край и парите им помагат, защото парите, богатствата, златото, всичко остава за тази земя. Там като ти ще прегоста, там нищо не върви. Там нещо друго има вяра. Сега, в притча 27 казва така, притча, ще дам още не следващ малко накратко, притча 28-27. Който дава на сиромасите, няма да изпадне в немотия, а който покрива очите си за тях, ще ги стине, ще ги много клетви. Ще видим, когато човек дава на сиромаха, Бог го благославя. Така че, нека да бъдем открити в това отношение, да бъдем хора, които да помагаме на хората в нужда. Това е много, ще ви кажа, защото има една история тук, пак няма да ще се лука, 10 глава,
от 37 стих, там каза добрия самарянин. Един човек беше нападнат разбойници и оставя на пътя да лежи. И там покрай него минах първо един свещеник, един пастор мина. Обаче пастор погледна, че он си каза, късям до служба. Погледна го, отмина други край и си тръгна да продължи. И кой си каза, някой друг ще помогне. След това мина левита, хвалителя. Мина видя го, ма каза, ей, сега закъсняме да служба, и той го подмина и той си отиде. Бързаха за църква. Обаче след малко мина един самарянин. Знаете колко петър човек? Отиде, видя го, придигна го, сложи го на молито, даде му първа помощ и го закара в гостилницата и там каза, помогнете му. И ако нещо има, което трябва да работил, тъй като ме ще оставя сърцата. Вижте, това прави нашия Господ. Той не гледа кой е. Бог е милостив към всички хора. И към сиромасите, и към тези, които нямат, тези, които имат. Бог е добър към всички. Въпросът е, иска и ние да бъдем добри. Е много важно. Не само към добрите, които са към нас, но към всички. Сиромаха не погледна, чакай се, то сме от нашите ли е, не е ли от нашите, ама бял ли е, черен ли е, какъв е. Той просто погледна нуждата. И тогава наистина запита този, който ги изпиташе, каза, според тебе, кой се оказал ближен на човека? И той каза, този, който е помогнал, който е показал милост. И каза, иди и ти прави същото. И много пъти хората казват, кой е моят ближен? Твой ближен са хората около тебе, които имат нужда. Това са твоите ближни. Много пъти казвам, моят ближен са жена ми, децата ми, своите родини. Твоят ближен е този, който има нужда около тебе. Казваш веднъж, хората, които се нуждаят, това са нашите ближни. Така че, важно е на нас да имаме правилно разбиране на тези неща. Сега, Словото Божие каза, пренасяйте плодове достойни за покаяние. Сега искам да кажа точно самото покаяние. Какво означава самото покаяние? Покаяние остава тайно обращение като цяло. Но преди да приемем Господа, ние сме живели в този свят. Според въвреждане на този свят. Как хората живеят, така живеем и ние. Преди, когато били сме с очи към света, с гръб към Бога. Живее си бут към Бога. Но когато човек се покае, той се обърта с 80 градуса. Гръб към света и с очи към Бога. И вече наистина, с Словото Божие каза апостол Павел, Римляни 16, вече живеете живот наистина, вече мъртви за греха, а живи за Бог Христа Исуса. Присвил жив за този свят, а мъртв за Бога. Цяло обратно става. Така че наистина трябва да ще себе си мъртви за Бога, живи за Господа. И това е именно покаянието, в което наистина човек остава всичко, каза Боже, срам след Тебе. Може не всичко да разбирам, но знам, че наистина си добър. И този, който ще помогнеш да се променят живота ми. Сега, искам да кажа още няколко неща в този аспект. В Словото Божие каза в Галатяни 3:4-17 така. Проче, ако някой знае да прави добро и не го прави, грях е на него. Интересна работа, така че нещата малко по-сериозни. Значи, ако някой има възможност да прави добри неща, да помага, но не прави, да върши сърцето си, и така че това е грех. Значи, разберете колко е сериозно. Бог държи неговите деца, които така, че обичат него, да обичат ближните си. Ако Бог е любов, искате да обичаш хората. Ако Бог е добър, искате да бъдеш добър. Това е много важно. Това е нещо, което наистина всеки човек трябва да го разбере. Сега, и нещо, което казва Словото Божие, само за нас вече като християни, как да продължаваме да живеем. Защото в живота ни ще се случват неща, които срещаме с хора, които имат нужди. Било от църквата, било отвънка, вън от църквата. Не винаги става дума само за пари. Но ще кажете, примерно някой получил да дошли съм дървата, няма кой да проверя. Братка, сестра, ела помогни. Другия, примерно, дошло мазилето, няма кой да му сложа да направи трошията. И те са неща, които са елементарни, но понякога човек няма сила за тези неща. Има хора, които са самотни, има хора, които са болни. Това са елементарни неща, но Словото Божие казва, че когато има нужда, наистина нека да бъдем добрата на сестата във време нужда. Казва така, да ни дотяга да вършим добро. Защото ако се уморяваме, време ще поженем. И тъй, доколкото има случаи, нека стоим добро на всички, най-вече на своите повера. Значи първо е своите повера и после на всичко остане. Това е много важно вече. Сега, искам, че мога да прочитам. Самото Слово Божие казва, че Бог не е създал да вършим добри дела, не да вършим лоши неща. И казва така, защото сме Негово творение, създани в Христа Исуса за добри дела, в които Бог отнапред да ходим. Добри дела са като следствие от нашия живот на новороден човек. Когато човек се покая,
вече почва да живее друг живот. Преди си живял като този свят в греха и това е било твоята естествена среда. Но сега, че Бог тръгне с Бога и Бог ти дава вече сила да живееш нов живот с вяра в Него. И разбира се, то не става така като магическа пръчка, но Словото Божие казва, че християна трябва да се упражнява старателно. Никой не става изведнъж нов човек. Но в един, когато се покаяме, Бог постепенно преобразява. И това става, когато четем Словото Божие, когато се покоряваме. И казва така, вярно е това Слово и желая да настояваш върху това с цяло уния, които са повярвали в Бога, да се упражняват, старателно добри дела се упражняват. Това е добро и полезно за човеците. Виждаме, добри дела те не възникват, но те идват в живота ни. Бог ги допуска, да можем наистина такива нужди, да можем ние полека наистина да почнем когато на живота така да не научим тези неща. Сега, в Коринтяни 15 глава, 58 стих казва така, относно живота, който трябва да живеем. И това наистина много силен стих така. Затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими и презумите всякога Господь дело, като знаете, че Господа труда ви не е напразен. Слава да бъде на Господа. Сега, ще дам ви пример Словото Божие. Деяния 10 глава, 1-2 стих. Няма да чета цялата история. Той е римски условник Корнелий. Той не познаваше Бога в пълнота, но имаше някаква вера в Бога. Вярваше в Бога, молеше се и върши много добри дела. И правеше милостиня пред хората. Имаше молитва към Бога, имаше милостиня. И в един миг дойде от небето поздрав Хабер. Каза, Корнелий, твоите молитви и твоите милостини стоят пред Бога за спомен. И тогава, знаете, после имаше с Петър и той се покая, че чрез него повярвай си него дом. Но аз искам да кажа нещо важно. Твоите молитви и твоите милостини стоят пред Бога за спомен. Аз искам да кажа, че когато човек върши добри дела, да ги правим в името на Господа, искам да кажа, всяко ваше добро дело, което се върши, то стои там пред Бога. И ние, като при него, всеки ще получи награда за добрите си дела, които са вършили. Но останете, не на себе си, разбира се. Сега, значи виждаме, че Бог не забравя нищо. Всичко това, което вършим там, стои на компютъра, ако мога така. И когато имам при него, всеки ще получи награда за това, което е вършил. Сега, в Римляни 12:13 казва така. Римляни 12:13. Има някои си, които не се насърчават да бъдем наистина, да вършим добри дела, да не се притесняваме от това, че наистина, че минаваме тежки времена. Радвайте се в надеждата, скърбивайте твърдим, в молитва постоянни. Слава да бъде на Господа. В Евреи 13 казва така, Евреи 13:2. Евреи 13:2. Не забравяйте гостолюбието, поне чрез него някои без да знаят са приели на гости и ангели. Значи, да бъдеш гостолюбив, да обичаш на хората, да помагаш наистина. Това е нещо много важно. И това е нещо, което наистина се изгражда във времето. То не става от нещо. Когато човек е покорен на Господа и каза, Господи, научи ме това, което чета, да бъде част от живота и наистина да го живее. И така, в Коринтяни 13 така, и ако раздавам всичкия си имот за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никой не ме ползва. Това значи всичко, което вършим, трябва да се върши любов. Сега ще кажа защо. Сега дойде тук някой съсед и ми каже, Фари, дай ми 2 лева, нямам за хляб. И аз ще искам да кажа 5 лешке, взимай са маха от главата ме. Взимай маха салата, моля се. Това не е любов. Твоята помощ не струва нищо. Всичко, което вършим, трябва да бъде първо за пред Бога и после пред човеците. Това е много важно да видите. Аз съм казал, много лоши хора няма. Лоши е дявола, който те не Господа. Така че ние трябва да се умеем наистина да показваме любов. И нещо, което е важно, вижте, тук има нещо, който затворя целият цикъл, каза така. И те, какво желаят да правят човеците на вас, така и вие правите на тях. Значи, това, което ние обичаме да се прави на нас, това трябва да прави на хората. Всеки човек обича да уважавам, да е почитан, да е обичан, така хората да го уважават и наистина да получава внимание и други неща. Всичко, което искаш ти да получаваш, е редно ти да го даваш на хората. И това е, когато наистина ние се умяваме това да живеем по този принцип, живее така, когато си добър, когато си милостив, когато раздаваш любов и раздаваш наистина грижа и отношение, това ще получиш от Бога непременно. И сега в Вишнеското Словото Божие каза в Тимотей 6 глава, 17-19, това е на предупреждение, защото хората винаги в този свят
Всеки иска да има повече. Видим, че това не е важното. На Словото Божие каза, не ламтете, стрелюйте корен на всяко зло. Към къси се бяха някои отпаднаха от вярата. Така че каза така, но уния, които имат богатствата на този свят, заръчам, да не ви съклонстват, ние да се надяват на непостоянното богатство, а на Бога, който ни дава всичко изобилно, да се наслаждаваме. Да струват добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри, съчувствителни, да събират за себе си имот, който ще бъде добра основа за бъдещето, за да се хвана за истинския живот. Искам да ви кажа, че това, което извършва тази земя, това е за тази земя. Запитай се, ако нещо има отвъд, как да направим да им съкровища на небесото? Това е нещо много важно. И Словото Божие ни каза какви трябва да бъдат нашите отношения към хората, с които живеем, наистина към ситуациите, през които преминаваме. И каза така, в 1 Солунци 5.15 каза така, внимавайте никой да не връща никому зло, но всяко търсете доброто е един нужда на всичките. Сега ще кажа, защо когато човек бъде някъде, някой нещо му каже или бъде наранен, награбен, знаете какво става света? Аз почна да мисля, аз знам този какво да мисля аз. И нещо му говоря, и почва това ставаше в тебе фикс идея. И ти живееш с мисълта, дойде този ден, в който ще си върнеш това, което е пал за тебе. Виж, Бог каза сега. Бог каза, не си отмъщавай, не ме пренебрежението. Каза така, никому не връщате зло. Промишлявайте за това, което е добро през човеци. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир всички човеци. Значи, дай Словото Божие каза, ако някой даде първата буза, обърни му и другата. Това е истината, разбирате. На друго място Коринтияни каза, ако те оставите на неправдание, няма да че си прав. Просто кажи, Господи, оставам се изцяло в Твоите ръце. Сега, искам още малко, скоро ще завършим. Сега, в Матея, 5 глава, тук това е проповедта на Рената, тук се говори много важни поучения. Едно от поученията е точно това. Матея 5 глава, 38-39 се казва така. Чуеш, че е било казано око за око, зъб за зъб. Пак аз си казвам, не се претири на злия човек, но ако те песи някой подяса буза, обърни му и другата. Който е приел да върши с него една миля и с него две. Между тук Словото Божие, тук всичко смирение. Значи, ако хората нагробяват, ако правите неща против тебе, няма голяма същия начин. Смея се, оставиш в врагата на Господа. И ще ви кажа, защо в Словото Божие каза да не се влияем от този свят. Света е света е нещо, което преминава, но сега е нещо, което е важно. Видите така, че и тем по него Бог ще въздаде на всеки според делата му. Значи ние спасяваме чрез вяра, но ще получим награда според делата, това, което вършим. Вижте сега. И нещо, което е важно, че Бог не ги е на лице. Значи никой не може да каже при нас, съм симпатичен, хубав съм, Бог ще ме приеме, Бог ще има нещо много, няма нещо много хубаво. Не. Така че Бог не ги е на лице. И сега, това, което е важно, ще няколко сега, Римляни и после Откровение. Римляни, 2 глава, от 6 до 8 казва така. Римляни, 2 глава, от 6 до 8. Тук ясно казва апостол Павел, това, което очакваме да стане. Който ще въздаде на всеки според делата му. Вечен живот на тези, които с постоянство добри дела, търсят слава, почва безсмъртие, а пак гняв и негодование на ония, които са твърдоглави и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Скръп и неволя на всяка човешка душа, която прави зло. Първо не е после езичникам. А слава е почет и мир на всеки, който прави добро. Първо е на виждаме в такъв случай добро и зло. Сега доброто е пред когато човек се покая пред Господа, когато приеме Христос и започне сега да живее нов живот. Вижте сега, има едно предупреждение, Матей 6 глава. Исус говореше на своите слушатели и каза така, да не се събираме съкровища на земята. Много ще кажа, що е важно. Защото когато това нещо стане фикс идея, центъра в животите, човек почне да мисли само за това. Сега, колко пари ще направи днеска? А мулте, давай. Има хора, които правят милиони и примерно си казват, голяма работа. Но Словото Божие казва, че имаше човек, който имаше големи хамбари и когато той каза, Господи, сега аз така ще живееш, шата ми, тогава Бог, глупецо, това, което имаш, на колко ще дойдеш долу за шатите. Така че важно е човек да постави Господ правилно. Казва така, дете се бъде съкровища на земята, където мали се взеги израз, където краси подкладат крадат. Но се бъде съкровища на небето, където ни моли се не ражда ги изяжда, нито краси подкладат, нито крадат. Защото където съкровище, там ще бъде сърцето ти. Много ясно каза. Сега искам да кажа съкровище сърце. Въпросът е как да затрупаме съкровищата на небето. Това е много важно сега.
Марка 10 глава, помните, богатия човек, който имаше, беше богат, и когато той каза, Господи, който трябва да прави по-човечен живот. И той му каза, пъти заповедите от закона. Той каза, законно пада милостта си. И той му каза, едно и то стига. И правиш, ако ще имаш раздане на бедните, ще имаш съкровище на небето. Той човек се обърна и се тръгна. Обаче словото вижда, ще имаш съкровище на небето. Съкровище кога? Когато показваме милост към хората, които се нуждаят. И сега вече завърши тук. Матия 25 глава. Представете си, в края на времената, всички хора стават пред Господа, всички хора. И ние стават от дясна страна, и ние стават от лява страна. И всяко ще чуят сега те. Тук дава символично. Така. И когато човешкият син дойде в славата си, всички негови ангели, с него тогава ще седне на него славен си престол. И ще седят пред него всички народи. И ще ги оттърчи един от друг, както овцете, овчарата оттърчва овцете от козите. И ще поставя овцете от дясна страна, а козите от лявата. Тогава царят ще рече на тия, които са от дясна страна: елате вие благословени от Отца, наследете царството, приготвено за вас от съзнанието на света. Елате, каза и благословени, и те може да се чуеха, какво става свят, защо Бог останови към нас, тях не вика. Коя е причината? Коя е причината сега? Защото гладнях и ме нахранихте, ожеднях и ме напоихте, странни и бях ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, тъмница бях и ме успокоите. Виждаме, неща са елементарни от ежедневието, но много често ние ги пренебрегваме тези неща. Ще каза, гладен бях, ожеднях, странни бях, гол бях, болен бях, тъмница бях. Това са неща от ежедневието. И Бог тези неща много ги цени. Защото когато човек е в немотията, няма много приятели. Когато човек е в нямането си, много не го уважават хората. Но тези хора Бог ги обича. И каза така, когато видяхме гол, когато видяхме беден, когато видяхме гладен, и той нищо каза сега. Истина, и казвам, поне си направи това на един от моите най-скромни мои братя, не ме си го направили. Виждам, че тук Исус се отъждествява с всеки, който е на тази земя. Беден, сиромах, който се нуждае. И много е важно наистина да обичаме хората, които са около нас. И с любов да показваме наистина, така че обичаме хората и не само на думи, но наистина и действително. Не вярвам, че Господ скръщи с това послание да направи да бъдем милостиви, състрадателни, да бъдем добри, да показваме любов не само на думи, но и в действителност. Гале, нека се помолим сега. Святия небесен Татко,